В модерна Европа днес, в която ние се намираме, изключително голяма важност имат малките индивидуални инициативи. Това са тези политиките отдолу нагоре. В днешно време, дали и всички хора, които се занимават с европолитики, знаят, че всяка малка отделна инициатива в областта на културата има огромно значение за това как от нея ще се изведат политиките и на къде те ще бъдат насочени. В България се смята, че една частна галерия е онази галерия, която излага едни произведения на изкуството, те се купуват, функционира единствено и само като магазин за картини. Понятието обаче за европейска галерия, която работи, истинската галерия за съвременно изкуство, днес е много по-различна. Първото, което е, тя има лист от автори, който лист от автори е перманентен, тя ги репрезентира, тя се грижи за тях като менеджер. От друга страна, тя е загрижена и длъжна да може да продава тяхни произведения, да им печата каталози, да ги представя на международни панаири за изкуство, да им изгражда колекционерска сцена. Тя е задължена да работи с група от колекционери и партньори, които стават част от общността на тази галерия. По този начин, менажирайки своите автори, тя ги превръща в лейбъл. Излизайки навън на панаир или представяйки моята галерия на някакъв форум или участвайки в някакъв дебат с моите автори или моите автори, ако участват някъде вън и ако те привлекат тези колекционери, тези музейни директори, тези куратори да дойдат и да посетят пространството на галерията в Пловдив, тогава инвестицията ще бъде много голяма за града. Частните галерии, бъдейки инструмент за комуникация с онези хора, които разполагат с страстта и средствата да притежават изкуство, да притежават големи колекции, да имат възможността, купувайки един автор, да го превърнат в икона, или работейки с куратори, да речем, ние работим с куратори, които работят на биеналета, които са директори на големи институции и така нататък, ние може да бъдем онова гнездо, което да задвижи по друг начин културата на града ни. И за нас са важни онези туристи, които могат да са 5 човека, обаче могат да зададат дългосрочно бъдещето на един град. Или могат наистина да се влюбват в него. Много често се получава така, че галерии от Източна Европа се преместват най-често в Берлин, защото там са ефтини наемите, защото там имат колекционерска среда и им е много лесно да съществуват. Тази циркулация е напълно възможна за всяка една галерия, която не бъде подкрепена на конкретното място. В смисъл, в момента арт-номадството е едно от много разпространените неща.